Как се чувствате сред толкова приятели? Проче съм много развълнувана. Искам да кажа едно огромно благодаря на всички хора, на всички колеги, на всички шампиони, които бяха днеска с мене и уважиха моя празник. Жестоко съм развълнувана. Аз не случайно казах, че човек, аз лично с думи така не мога добре да се изразя и да им благодаря. Но ако бях на сектора и ако чувствах тази емоция и сила и самочувствие, може би ще я скоча 2010, не знам. Така че съм много горда и щастлива. Книгата Албум беше за мен голяма изненада. Аз научих в последния момент. Това беше по инициатива на Асоциацията на спортистите и олимпийци. Искам да благодаря на авторите, на Вадо, на Тошко, на Бунчук. Наистина тук е събран мой архив, моята 30 годишна скокова кариера. И съм горда, че съм българка. Горда съм, че имаме уникална школа на висок скок жени. Данчето Благоева, Люси Андонова, моя милост. И стискам палци и се надявам Мирелчето Демирева да има този шанс и късмет и спортна форма, разбира се, да стане първи олимпийска шампионка и после да постави нов стоя рекорд. Когато поставихте този рекорд от 209 см, вярвали ли сте, че 30 години по-късно ще си говорим както е, може би ще стане ненадминат още толкова? Еми, всеки спортист знае, че когато отива на голямо първенство, било то олимпиада или световно първенство, ти отиваш там да вземеш златния медал. Надали съм мислила, че ще поставя и световен рекорд, но състезанието беше много тежко, много дълго. За мен не вървеше добре, така че съм горда и щастлива, че като българско момиче от Пловдив показах пловдивския дух, силата, самочувствието и ината най-вече, за да мога да поставя световен рекорд. Случвало ли се някога на тренировка или пък на неофициално състезание да скочите повече, да надминете този рекорд? Ами то няма смисъл. Максимумът, който съм скачала на тренировки е 2.07. И умишлено съм спирала, тъй като ако бях скочила 2.010, щях да се успокоя психически и надали щях да имам този заряд и гонене на нов световен рекорд. Така че според мен максимума, който трябва да се кача по време на тренировка, трябва да е 2 метра. Няма смисъл да си хвърляш силите, защото и 2.10 да бях скочила и какво е това? Помниш ли сега каква беше последната ти мисъл преди скока 2.09? Ами надали помна точно. Обаче първо, че за мен скока на 2.06 беше най-важен, защото аз до 2.04 бях втора във временното класиране и така много добре осъзнавах, че трябва да скоча 2.06, за да поведа или пък да стана световна шампионка. Така че много рядко ми се е случвало. Успях да събера всичко от себе си, цялата концентрация на света. Изключих целия стадион, изключих всичко и бях само аз и летвата и успях това. Това ли е най-ценното постижение или има нещо по-ценно за вас? Скоро ми питаха каква е разликата, т.е. кой медал ми е по-любим, олимпийския или световния с световен рекорд. Доста мислих, и двата са много важни, обаче много олимпийски шампионки има, обаче има само една световна рекордьорка. Така че никога не съм подценявала състезание, винаги съм отивала и съм скачала на 100%, така че за мен нямаше малко и голямо състезание, може би затова и станах. Вашият тренер често ли плаче? Ники, между другото, аз защо не се разплаках днес? Значи, той си върна лентата назад. Той е човека, който е виждал всичко в мене и хубаво и проблемно, докато аз съм била само изпълнителя, така че много му благодаря. Това беше неговия отговор за това, че се гордее с мене. А помните ли след състезанието и след подобряването на световния рекорд, тогава какво той ви каза? И той ми каза, че всичко е добре, само че няма олимпийска титла. Защото човек, когато постигне мечтите си и няма за какво да се бори, спорта свършва. И само искам да кажа, че съм много щастлива, че 88 в село станах втора, а не първа. Защото мен това ме задържава спорт. Може би ако тогава бях станала олимпийска шампионка, щях да се откажа. Аз имах всичко. Да. Кой е най-големият ви скок като човек, не като спортист? Ами на 20 януари се получи този скок, когато родих моя син, 95-та година. Вие кога ще скочите в МОК? Остава там нещо? На мен ми е пределно ясно, че в администрацията не мога да постигна 2.09, но имам желание, действа се, така че да сме живи и здрави и това ще стане. Хубавите неща стават бавно.
Говори се, че годишнината и тази от годишнина от рекорда на Йорданка Благова ще се отбележите официално с международен турнир по скок височина. Мисля ми го, няма да е много лесно. Според мен е, няма да е много трудно, нали? За да събира 7-8 момичета скачащи, които са в момента елита. Според мен трябва да стане септември месец, когато свърши техния състезателен сезон, турнирите, Диамантената лига, и то ще бъде по-скоро като шоу. По-скоро няма да се търсят някакви големи височини, по-скоро ще бъде като шоу и ще бъда много щастлива, че за първи път моята държава те ще видят на живо тези велики жени. Спомената Мирела Демирева, какъв съвет бихте й дали? Ами аз и казах, че съм щастлива, че стана втора на тази олимпиада. Тя пита защо, защото ако беше станала първа, какво гониме повече, нали? Естествено, че тя е много млада, талантлива, страхотна е. А в нея до някъде виждам себе си. Има много технически грешки, което е страхотно добре, защото има много, много да се развива. Защото тя сега, ако скача перфектно, значи максимум е 197. Така че в нея виждам един много дълбок потенциал, един много силен характер. Тя ми обича, аз много си обичам, тя може да бъде и дъщеря, така че телефона ми винаги е на нейно разположение, както и аз и се обаждам. Само трябва спокойствие, само трябва веднага да забрави, че е втора на олимпиада и да се почне от А. Защото това беше миналата година, нали? Тази година вече има други първенства. И според мен трябва много голяма рутина, това е. И да я побеждават, и да побеждава. Така че аз станах, защото в България имах конкуренция. А тук в момента в България няма конкуренция, както се случи с Станчето Златева. Защо тя загуби? Защото просто в България нямаше конкуренция и навънка за първи път и се опъна някой. Благодаря ви много и на вас, много съм развълнувана.